Рибното рагу се залива с 2 литра вода и се готви около 40 минути, като първоначално се отпенва. Бульона се прецежда, а рагуто се обезкостява. Лука се реже на купчета, а праза на кръгчета. Картофите и целината се почистват и се режат на купчета. Двата вида лук и целината се запържат в маслото. Когато омекнат, се прибавя брашното, разбърква се и щом се позапържи, се налива в бульона. Прибавят се картофите, посолява се и се готви докато зеленчуците омекнат. Накрая се добавят царевицата, рибата и сметаната. Супата се овкусява с сол и пипер и се готви още около 5 минути. Поднася се с наситнен копър.